Великите тайни се знаят от големи и само ограничен брой хора. Някои от тях се предават от поколение на поколение, а други от учителя към ученика. И всичко е в името на тайната. В края на краищата само двама човека знаят истинската тайна или магически трик. Някои от вас има ли тайни? Много малки и големи компании крият многобройни тайни. Много компании, много хора, много бизнеси имат малки и големи тайни, за които хората въобще не подозират. Но какви могат да бъдат тези тайни, които ги знаят много малък процент от хора? Именно днес в този видеоклип ще научите какви са тези тайни, които се крият, и какви са тези тайни, които са известни само на двама човека. Видеоклипът ще е много интересен. Желая ви приятно гледане, приятели. Подправката 11 билки и подправки на KFC. Ако има едно нещо, което неизменно се рекламира, това са ресторантите за бързо хранене KFC. Но знаете ли, че техните подправки, които се състоят от 11 билки и специални подправки, които добавят този уникален вкус към всяко ястие, са тайно скрити. Тези подправки са превърнали KFC в една от най-големите и популярни вериги ресторанти за бързо хранене в света. Тайната подправка е толкова старателно защитена от компанията, че само двама членове на ръководството й знаят рецептата за производството й. Има твърдение, че рецептата е заключена в трезор в централата на компанията. Смята се, че съставките, произведени и преработени от отделните производители, също нямат информация за техните подробности. От KFC са наясно, че ако веднъж тайната им подправка се научи от обществеността, техният бизнес модел може да рухне. Мнозина смятат, че няма тайни подправки, а месата им се състоят от сол и черен пипер. Преди години е било публикувано интервю с полковник Сандърс. Основателят на KFC обаче не е казал нищо подробно, свързано с тайните съставки. Резултатите от номинациите на Оскар. Оскарите се смятат за толкова престижни, че Леонардо Ди Каприо буквално е трябвало да се бие с мечка, за да ги получи. Отчасти стойността на наградата е причината победителите в номинациите да се докладват само на двама избрани представители на PricewaterhouseCoopers. Това е аудиторска компания, която отговаря за преброяването на гласовете във всяка номинация и прави това изчисление ръчно, преди членовете на академията да са гласували с хартиени бюлетини. Но сега гражданите имат възможност да изпратят електронен формуляр по интернет или да гласуват по стария начин. Академиците трябва да направят своя избор и да изпратят документи до аудиторската компания не по-късно от януари. Всички гласове, за разлика от експерти и организации, се обработват ръчно и само двама души, Брат Олтманс и Рик Роуз, знаят всички победители от 24-те номинации. Те го разбират 48 часа преди церемонията. В крайна сметка, те са тези, които минават през всички бюлетини ръчно. Подобни предпазни мерки са разумни, като се има предвид мултимилиардната филмова индустрия, в която спечелването на Оскар за всяка филмова компания или актьор се превръща в цяло събитие и може коренно да промени цялата му кариера. Рецептата на Кока-Кола. Няма нищо учудващо в това, че една световно известна компания иска да запази в тайна формулите на най-успешната си купувана напитка. Точно това прави и компанията Coca-Cola. Много хора знаят, че напитката съдържа царевичен сироп, захар и кофеин, но пълният списък на съставките остава тайна за всички. Точната рецепта е известна само на двама представители на ръководството на компанията. Имало е дори слух, че всеки от двамата избраници знае само половината от рецептата, но по-късно се е оказало, че тази легенда е измислена от самата компания. Като рекламен трик, всъщност броят на хората, които са посветени на тази тайна, са много по-голям процент. Факт е, че фабриките на тази компания са разположени по целия свят и във всяка държава рецептата е малко по-различна. Когато пътувате в чужбина на почивка, вероятно сте срещали други вкусове, например Кока-Кола с череша или нар. Производството на самия сироп се извършва в огромен мащаб, така че не се нуждаете да знаете точните пропорции на съставките и техните концентрации, както и целият технологичен процес. Мислите ли, че е възможно двама души да контролират толкова огромно производство? Най-вероятно не, но не е напълно възможно и на двамата да е забранено да летят в един и същ самолет по едно и също време. А ето още един факт, доказващ защо хората, които знаят тази рецепта, са много повече от двама души. Главните счетоводители, работещи с тонове отчети, могат лесно да изчислят съставките и всъщност цялата информация за техния завод е концентрирана в техните ръце. В едно от интервютата генералният менеджер от отдела реклами, когато са го попитали колко служители работят с съставките и вероятно знаят рецептата, той е отговорил, че не са много.
формулата на водата за уста Листерин. Листерин първоначално е изобретен от доктор Лоренс, който я продал на Unilever през 1880 година. Известната вода за уста се е полюбила на много хора по света, които са били твърде лениви, за да си мият зъбите старателно. До 1970 година ръководството на Unilever не са знали какво точно осигурява изплакването на устата с толкова нетипичен ментов вкус и висока ефективност. Когато са попитали да разкрият тайната и са започнали свои анализи, резултатите не са им харесали и се е оказало, че тайната съставка е била много банална и се е намирала в почти всеки дом. Компанията ги е съдила, но създателят на формулата е спечелил делото и до ден днешен само доктор Лоренс и Unilever знаят тайната на водата за уста на Листерин. Символът на групата Led Zeppelin. Четвъртият студиен албум на групата Led Zeppelin се смята за един от най-продаваните в историята на рок музиката. Ще прозвучи странно, но първоначално легендарният албум дори е нямало име. Било е със странен образ на възрастен мъж, носещ голям сноп храсти на гърба си, без текст на обложката. Също е нямало нищо освен изображение и 4 мистериозни символа, всеки от които според студиото издало албума и описвало музикантите в групата. През годините трима от членовете на групата са искали да обяснят значението на техните символи на обществеността. Само четвъртият член, Джими Пейдж, се е отказал да сподели тайната. Аяпанеко. Южна Америка е люлката на огромен брой тайни, които може завинаги да останат неразкрити поради нашествието на заселници и конкистадори. Апокалиптичният календар на маите, техните огромни статуи, масовите жертвоприношения винаги ще вълнуват въображението на представителите на други по-модерни цивилизации. Освен това, една от мистериите на Южна Америка остава и до днес. Аяпанеко или езикът Аяпанеко е езикът на мексиканска група, вкоренена в предколониалния път. Езикът е обречен на изчезване. Ако единствените двама от живите говорещи не искат да го спасят и да предадат знанията на други хора, младите мексиканци нямат желание да учат застрашен от изчезване език, но 75-годишния Мануел Сеговия и 69-годишния Седера Веласкес, които живеят само на 500 метра един от друг в селото Ауара, те не говорят помежду си поради дългогодишна вражда. Заедно с Националният институт за местни езици, Сеговия се опитва да преподава езика на по-малото поколение, но за съжаление групите са твърде малки, също и желаещите. На свой ред те са станали твърде разразнителни с възрастта, който по никакъв начин не допринася за установяването на комуникация. Езикът е пред изчезване и само от тях зависи дали ще се запази или не. Ликьор Шартрес. Този френски ликьор се прави с толкова деликатен букет от билки и подправки, че формулата на полковник Сандърс ще изглежда като детска игра. 130 различни билки се добавят към ликьора по време на производствения процес и пълният им списък е известен само на двама избрани монаси от едноименния манастир. Известно е със сигурност, че всички съставки се накисват в винен алкохол от най-високо качество и се получава шартрес. В резултат на накисване на студената инфузия на силен алкохол върху растителни компоненти, след това мед и захарен сироп се добавя към напитката и получената заготовка отлежава в дъбови бъчви в алкохолната промишленост. Ликьорът Шартрес се е превърнал в такова нещо, че мнозина са започнали да вярват, че този прекрасен еликсир може да лекува и да удължава живота. Тайната на салфетките от Холфбург. Една от най-уязвимите тайни на австрийското правителство, колкото и да е странно, е тайната на сгъване на салфетки по специален начин. Този начин на сгъване на салфетки е по-широко известен сред елита, тъй като изглежда, че нарушава всеки възможен закон на физиката. Методът е изобретен по време на Австро-Унгарската империя, а самата тайна е била строго пазена и предавана устно на посветени императорски служители от поколение на поколение и е било възможно да се сгъват салфетки по този начин само когато самият император е присъствал на вечерята. Традицията е запазена и до днес. Има само двама служители, които знаят тайната. Ако по стечение на обстоятелствата тези двама служителя решат да напуснат, правителството ще намери други двама, на които да прехвърли тайната. Колко тези тайни ги знаете? Долу в коментарите не забравяйте да споделите вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен е удоволствие да видя и да прочета вашите коментари. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист
с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!